Пише отдолу какво ще прави, пише в заглавието кога ще почне стрима и какво ще се играе, няма брат. Дидо, как ще има днеска, Дидо, кога почна стрима? Дидо, до кога ще стримаш? Дидо, Майнкрафт ще играеш ли, И подобни работи. Окей. О! Ко? Защо пълзяваме? Защо пълзяваме? Ей, как му е? Поне да го бях стрелнал малко е. Окей, супер място. Вижте сега. Пускате един флер, пускате един коин, пускате една гледзука, удряте го то с Олигофред и ходите фейса. Глупав съм бил, че да не съм ял лукът малък. Има водичка. Вече съм си спал водичка. Пионер! Къде ми е бирата? Ще се оплача. Значи го плача много добър, ама Пионера никога го няма. Тук викам като някакъв... Аре, умри, бе, бич! Бах ти, човека, бе! How long life, man? Fuck you, бе! Бой, ще рейджна тъбата игра, тук не рейджвам. Fucking shit! Оу, е, беби! Оу, дай го! Чакай, тук отзаде. Оу, е, бейби! Готови ли сте? 3, 2, 1. Стига, бе! Имаме тая, бе! Видят файтсо си, има следват, виждат къде са. Прибираме и така знаят. Fuck you! Бой! Умрах, не, бе! Fuck! Майко мила! No! Разбереш, че кажеш го той колко е гадно! Ко разбира ти от той вид тук? Кой разбирате ви от него? Кабела е тън, не стига кабела, ще му сърка... Кой разбирате ви от тук сега? Ко трябва да направя според вас? Видите ли го тъй? Как да го направя той? Вижте, понеже аз съм мъж, да ви покажа как се прави. И да не ти вържи никога. Вече... Не съм мъж вече. Абе, всеки път ли един същ... Абе, много съм просе! Пробвай сраме, хора! What the fuck? Имаш консил, един консил изхабим буклук. Ако имаш втори консил в ръката, много ще се караме. Имаш още от 16 карти, тук имам че... Нямам право да влезна при subscribers. За кого му бе? What the fuck? Това беше супер нагло от твоя страна. То пак гледа в моята посока, бе. Как престои ма за коли, бе? Каква е тая игра, умряла, бе? Защо аз не ги коля така, бе?